След като се събуем обувките, задължително ги напръскваме с дезинфектант. По този начин, за да убиеме всички бактерии, които може да са полепнали. Ама защо ги напръска само по подметките? В смисъл, не само там събира бактерии обувката. Веднага след като се приберем, трябва да закачим яхтата си на терасата, за да се проветрят. Те не са нормални, аз ви казвам. О, не, много ми е интересно какви ще са другите съвети. Каза да си закачим якито на терасата. Ма ти тук що беше навънка, бе, брат ми. Не време и да си измиеме ръцете. Но това трябва да направим по много хубав начин. Ето сега ще ви покажа точно как. Първо, насапонисваме си ръцете, слагаме малко вода. Правиме така. Често, моля ви се, кажете ми долу в коментарите колко годишни им гледат клиповете главно на тези пичове. Сигурен съм, че не са толкова малумни. В смисъл, 100% го правят за мега малките деца. За да сме сигурни, че сме си измили ръцете. Супер! И най-накрая дезинфекцираме телефоните си с антибактериална кърпичка. Първо почистваме калъфа. Ама Анди не си изми ръцете, само Дани си изми ръцете между другото и сега задето го избърса по този начин, все още пипаш кейса си, така че бактериите все още остават там. Вари първо и ти си изми ръцете!